Здравейте! Името ми е Стан и добре дошли в книжната вселена. Днес ще говоря за една книга, която прочетох тази седмица и супер много ми хареса, а това е именно Полудив от Сали Грин, която е втората книга от поредицата Полулош. За България издателството е Колибри. Като за начало искам да кажа, че тази книга е втора от поредицата, така че ако не сте чели първата Полулош, може да има спойлери за нея, така че гледате на ваша отговорност. Тази книга проследява историята на Нейтън, точно където я оставихме в предната. Именно след като откраднаха Фейрборн и Нейтън и Гейбриел се разделиха. В началото на книгата виждаме как Нейтън се върти около къща на Меркюри и всъщност чака Гейбриел да се върне. Ови, това не се случва и от тук той почва да си мисли, че той всъщност е мъртъв. Но нещо различно в всекидневието му е това, че той вече има своята сила. В края на първата книга той получава трите дара и следователно получава и силата си. На обикновените магиосници по принцип им отнема около една година да разберат каква е способността им. Нейтън знае неговата още преди да я получи, а това е именно силата на баща му и на дядо му да се превръща в животно. Само че един проблем се явява тук, защото той не може да контролира силата и се превръща в животното и почва да убива. Но тук идва и другият проблем за Нейтън, защото в крайна сметка той не знае в какво животно се превръща, което е малко голям проблем за него, но също така е изправен пред дилемата дали това, че убива, го прави лош като баща му или всъщност не. Нещо, което може да се каже, че облегчение за него е, че за разлика от баща му Маркъс, той не изяжда сърцата на жертвите си, следователно не придобива техните сили. Може би стотина страници навътре в книгата Нейтън все още се опитва да разбере дали Гейбриел е жив или не, но тук се явяват двама нови герои, които са Несбит и Вандал. Несбит е нечистокръвен наполовина черен, а Вандал е черна магиосница. Те се сприятеляват с Нейтън и му разкрива това, че всъщност се оформя съюз на бели, черни и безцветни магиосници срещу съвета. Този съюз има за цел да свали съвета от власт, което много се надявам да стане, но в тази книга не се вижда нищо повече за това. Естествено, Вандал иска от Нейтън да се присъедини към съюза, обаче той има едно условие и това е първо да намерят Анелис, защото, както се знае от първата книга, Меркюри я постави в мъртвешки сън. Не мога да кажа нищо повече за книгата, защото всичко ще е спойлер. Книгата не е дълга, може би беше 370 страници, но пък е доста интересна. Сега казах моите мисли без спойлери, сега искам да кажа и няколко от мислите си с спойлери, така че за тези от вас, които не искат да разбират нищо повече, чао! Първото нещо, което искам да обсъдя е корицата на книгата. Според мен корицата е доста голям спойлер, защото в крайна сметка животното, в което се превръща Нейтън, е вълк, те пък са го сложили на корицата. А зеленият цвят мисля, че идва от нощния дим, който трябва да му помогне да може да седи вътре вечерно време. Що се отнася до героите, Гейбриел все още ми е един от любимите. Много се радвам, че върна силата си и вече може да го видим в екшън формата му. И също така в тази книга разбираме малко за историята му, а именно за сестра му и за първият човек, който той е убил. Доколкото знам, тази трилогия има две новели, Half Lies и Half Truths, които проследяват историята на Гейбриел и неговата сестра, което ще бъде доста интересно, защото в тази книга има само една глава, която е може би 5 страници, в която се говори за историята му, а все пак той е любимият ми герой. Виждаме битките, които водят с ловците и това е доста интересно, защото доста кръв се пролява в последните 70 страници. А що се отнася до финала на книгата, това изобщо не го очаквах. Значи тази Анелис не я харесвам още от първата книга, не знам защо, просто ми беше супер антипатична. А тя, тази някаква мижава бяла вещица, уби най-великият черен магиосник, което малко ми дойде от никъде, но пък беше супер тъжно. И финалната сцена, в която Нейтън трябва да убие баща си и да изяде сърцето му, просто е уникална.
Това изобщо не го очаквах и нямам търпение да видя какво ще стане в третата книга, защото в момента Нейтън притежава всички способности на баща си, което го прави най-силният черен магиосник. Всъщност той не е черен, но в крайна сметка го прави най-силният магиосник. Ще мога да си купя третата книга чак след 3 дена, което ме побърква, защото просто искам да знам какво ще стане с историята, защото в момента почва една луда война, която ще е супер интересно и още повече искам да видя дали Нейтън ще убие Джесика, която е една от теориите ми и много искам да стане, защото аз не харесвам Джесика. Та да, това бяха мислите ми за прекрасната книга на Сали Грин, Пловдив. Ако клипът ви е харесал, оставете лайк отдолу, коментирайте дали сте чели Пловдив или полулош и дали очаквате с нетърпение полуизгубен. Благодаря, че гледахте клипа ми и до следващия път. Чао!